И така, хора, здравейте! Видео от клиповете ми няма. Съжалявам, че вчера нямаше влог, просто току-що изтрих някои работи и вчера нямаше влог, затова съжалявам. Днеска ми дадаха бележника, преди малко разходих кучето ми, сега трябва да снимам един видеоклип за анбоксинг, въпреки че няма да го снимам, защото вече ги отворих работите и няма смисъл. И да, това исках само да ви кажа. А сега ще ходя да тренирам, което ето тук ще го свърша и вие ще видите, но първо ще трябва да се облека спортното ми облекло. И да, нека да отиваме да тренираме. Малко задъхано, но съм доста изморена и искам да ви кажа, че ще ви сложа, може би, снимка след това, което ще ви кажа сега. Може и да не сложа, така че не се надявайте. Сега в момента съм да сложа на статива, защото съм доста задъхана. Не мога да говоря. Така, тук ще си направя тренировката. Половин час тренирах. И да ви кажа, има горе-долу резултат. Сега ще пия вода постоянно. Така, доста съм задъхана. Ще пия вода, ще пия смучета, ще спря някакви сокове, такива работи, за да мога да ослабна по-бързичко. Но все пак аз ще си тренирам. Може през ден, може и до лятната ваканция, може би ще тренирам всеки ден. През ден ще тренирам лятната ваканция, защото там има повече движение, повече хора, даже може и по-малко от през ден, даже може и по-малко. И да, нещо, което направих, бяха коремни преси, клякания, доста работи, но не знам как се казват. И да, доста се изморих, хора, честно. И да, момента, малко хора. Сега ще ходя да се направя нещо. Може би шейк без захар. Смузи ли без захар. Да видим какви плодове има и ще видим. И да, това исках да ви кажа. И сега си седих, че няма да мога да ви покажа точно всичките упражнения, които съм правила. И да, затова съжалявам доста. Така, нека да отида да се преоблека. Няма да се иска, защото не съм изпотена. Да, отивам се преобличам и да. Да ми видите как съм преоблякана, може би с пижамката ми. И да, чао! Тук що се направих лимонадка в термочашата, защото ми е по-удобно да пия от нея. Също така си взимах оризовки с сметана и лук, които са доста вкусни и ще си ги пия. Ето там да леглото. Ето тук леглото. И да. Да, това исках само да ви кажа. Сега ще ви пробвам пред вас, за да ви кажа дали са вкусни. Да. Сега ще пия малко лимонада, защото ми много е хубава. Лимонадката е много хубава и да, това исках само да ви кажа. А сега ще седам да гледам новите клипове в YouTube и след това ще седам да гледам вчерашния епизод на София ден нощ и да,
ще се включа, когато искам да ви кажа нещо и да. Чао! За сега. Хора, в момента, ако се чудите каква е тази чаша, един приятел ми писа. Ако се чудите каква е тази чаша, пълна е с това е бананов шейк. И се го пия заедно с лимоновото нещо, където се направи. Лимонадата. И да, но първо него ще изпия, след това лимонадата. И днес влогвам повече, не знам защо, но интересно ми е да влогвам повече и да. Между другото е доста вкусничко. И ви препоръчвам, ако искате да тренирате и да отслабнете, ви казвам, яжте определени неща, защото така, като примерно спортувате, ама ядете всякакви мазни дюнери и такива работи. Тези работи трябва да се изключат главно, да се изключат от режима на храненето ви. И другото, което всички ви казват, да спрете да ядете шоколад, да не ядете сладки работи. Точно обратното е, хора. Ходих при лекар. Той ми каза, че когато някой спортува и се храни здравословно, му се дава половин шоколад на ден, хора. Половин шоколад, за да може да има енергия. За да може да има много работи има с този шоколад. Набавя си енергия. Супер много работи. Не мога да ви избера в момента, но си мисля да направя отделно видео утре за хранене и за спортуване. Ви сега, примерно, ще ми кажете, че вече съм малка, все още съм малка и не мога да ви преценям тези работи. Ходила съм при лекар, слушала съм го внимателно и даже още сега ще напиша текста, за да може да го снимам някой ден. Надявам се да е скоро. И да. Това исках да ви кажа. Бъркам си го. Също така, когато си правите шейкове, не слагайте захар, сложете мед, примерно. Защото той е полезен. Аз съм си го направила чист, защото ми е достатъчно сладко, защото банана е сладичък и ми е достатъчно сладко. И да. Също така, оризовките също са много полезни и да, това иска да ви кажа за сега и сега ще седна да си напиша, даже сега ще си взема химикалите и тетрадката и ще седна да си пиша текста за видеото, докато слушам някакви клипове и такива работи. И да. Чао за сега. Хора, здравейте. Исках да влогвам малко, за да ви кажа, че почти съм се написала домашно. Почти съм се написала текста за видеото, което ще правя за спорт. Тоест спазване на форма, мисля, че ще се казва, или спазване нещо такова, както и да е. Какво друго исках да ви кажа? Няма какво друго да ви кажа. Всъщност, това видео стана доста дългичко. Надявам се да е станало доста дълго. Сега трябва да видя. Ще ви обърна на друга страна. Трябва да видя компютъра къде е. Тоест, никъде е, аз знам къде е. Ето тук.
Съжалявам за пократителната ми прическа. Сега ще видя една програма за обработване на видеа с компютър. И защото мисля цяла седмица да снимам видеа, аз мисля цяла седмица влогове да снимам. И в понеделник да ги качвам, може би. Да, в понеделник да ги качвам. И да. Сега вече ще трябва да видя едно видео, как се казваше точно програмата, защото не си записах. А принцип се записвам. Но сега не съм си записала и ще трябва да го включа интернета и така нататък. Но ще спра за малко на пауза. Така, аз съм тук. Не обръщайте внимание на Йордана ми, с който си лежа. Така. Отваряме го комба. Майко мила. Много ми се спи, но ще я седя на компютъра, защото трябва да се изтегля програмата и да обработя клипа до някъде. След това да обработя другата част и да ще го препратя на телефона. За да го кача, разбира се. Той няма да е всеки ден при мен, защото майка ми работи с него на работата и няма да е всеки ден при мен и затова ще правя едноседмични влогове и да. Получаваме се обръв на окото, съм да ви кажа. Така, само да ви покажа пратката, която ми пристигна. Съжалявам, че не да снимам видео, но да, момент само. Така, само момент. За да го сложа в упаковката му. Не в упаковката, но да, разбрахте ми предполагам. Така. Пристигнаха ми два пауърбанка. Купих ги двата за 9 лева. И не казвам, че един е 9 лева и друг е 9 лева. Двата заедно са 9 лева. И да. Ще ви обяснявам малко повече, докато търся самото приложение или нещо такова в следващите секунди. Момент само. Да. Добре. Отивам да видя видеото как се казваше програмата и ще се върна. След малко ще ходя да ям и исках, след като се наям, ще завърша влога, но исках само това да ви кажа за сега. И гледам смешни клипчета, които са доста смешни. Това тук. И да, това исках да ви кажа.